Това е точно начин да ви покажа, че това наистина работи, че ние наистина създаваме тази действителност, която ние искаме, чрез това, което правим. Чрез това, което мислим, чрез нашето състояние, вътрешното състояние. Затова е много важно, като примерно искаме да увеличим дохода си, да направим анализа какво мислим за тези хора. Какво мислим за хората, които имат големи, богати къщи? Какво мислим за хората, които карат луксозни марки коли? Какво мислим за хората, които публикуват цялото това нещо в социалните мрежи? Ние избираме. Защото сега тук в групата ни сме 400 и няколко си човека. Ако попитам всеки един от тая група, каква е София, тук ще са 400 различни мнения, а един и същи град. И това отразява кое? Нашата собствена преценка, нашето възприятие за нещата, нашето възприятие за света. Имаме великолепната способност да привличаме тези векторни вероятности, в които ние вече имаме това нещо, в които ние вече изживяваме, преживяваме това нещо, в които на нас това нещо ни се случва, това, което искаме.